Ето, приятели, на морския бряг, на къмпинг градина, палачинки на живо, как се правят? Имаме двама майстори. Ето палачинката вече загрява. И вижте каква панорама има прозорчето на кухнята. Това е уникално. Водата предава плотност. Да. Чакащо перфана, дето веднага ще е хрупне. А ти вече направо ги правиш готове ли? И много постно, сложи малко повече като за първа. Но това, защото бум, за тази ги ставим една върху други да ги намазим си на основа. Не повече не ги яш. Супер ли е? Мерси, ще опитам.